песен. Два гълъба пела. То. По желание на дядото. Малко сръбски песни по желание на дядото. Специално за всички уважаеми гости. Казваме на здраве. Бъдете живи и здрави. Сръбча. Идемо! Два гълъба бела по сърбой ночи летали море, а буря е била. Ветари баци на едно стено и птице воле као и море. Nije htjelo zoru da čeka, on nije htjelo sunce da sine. Z visoke stene baci se ga, i ptice vole kao i more. Reci je more da nju još volim za svoju sudbu, sudbu ne krivi. A sad se tako za ljubav deli. Ja da umirem, a ona da živi. Za moju babku specijalno, za cijelu tu kompaniju. Два гълъба бела о сърбой ночи летали море, а буре вила. Ветари баци на едно стену, а да оде telo. On je telo zoru da čeka, on je telo sunce da sine. Z visoke stene baci se ga, i ptice vole kao i more. Reci o more da nju još volim za svoju sudbu, sudbu ne krivi. A sad se tako za ljubav deli, ja da
umire. A ona da živi. Аде, един сплет пожелание на Митака. Отвори ми своя врата и идемо дале. Ре. Айде пожелание на Митка специално. Идемо! Умарам от ночи, сломен от живота, на моме одело, драго ми е кише. Я ми се любави, я не мога више. Отвори ми своя врата, я съм човек, кой куца. Верни слуга, що се вори, залюблени, що те молим. Ти кралице мога сърца, отвори ми своя врата. За образ за нас, за цялата компания. Любави са ноге, на свой живот проще, али ти си била едина и права. Я ви се, я не могу више. Отвори своя врата, я съм човек, кой куца. Верни слуга, що се воли, залюблени, що те моли. Ти границе мога сърца, отвори ми, макар сина, своя врата. Открито за всички гости, за всички приятели. Знам, ни сме прави, учили това. Макра се гази, остави нега. Али се пита, где са това? Устово гради, сва она лета. Али се пита, са то, устово гради, сва она лета. Отлазиш, отлазиш, рушиш ми све, у срцу моме, полна празнина. Отнаси стречу, отнаси све, остави ми макар сина. Отлазиш, отлазиш, рушиш ми све, у срцу моме, полна празнина. Относи срещу, относи све, остави ми макар сина. Обели си майка обечала, обели си свою руку дала, обели си свою руку дала. Добре зору буди, када мене нема, за кога ти майка вечерницу спрема. Добре зору буди, када мене нема, за кога ти майка
venčanicu spre. Сашо, браво. И сега наступи най-сладкия и най-тържествения момент от това прекрасно събитие. А именно това е разрязването на тортата. Айде му четам музиката за тортата. Питко заедно с неговия син и неговата съпруга. Нека да се стана точно пред тази торта, камерата. Така, уважаеми гости, това е най-сладкият и най-тържествения момент от това прекрасно събитие. Малкия Жулиано ще разреже заедно с неговите родители тази много вкусна и скъпа торта. Днес той навършва една годинка от целия екип на Мегагруп. И искаме да пожелаем на малкия виновник да е винаги щастлив, винаги усмихнат и винаги да кара своето семейство да се гордеят с него. Айде оригинално Happy Birthday, Сашо! Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy birthday, happy birthday. Честит рожден ден, Жулиано. Всички деца да заповядат. Честит рожден ден, happy birthday to you. Милионер в евро. И всички енси. Happy birthday. Има една прекрасна изненада за всички деца. Най-актуалната баба Менца за всички времена е тук при нас. Менчо Бух! Менчо Бух! Директно от Балканския хотел. Само децата, децата по-внимателно, не бутайте мечката. Децата, не удрайте мечо, моля ви се. Децата, моля ви се, не дейте да удрате мечо, защото от хотел в Балкан избяга.
Соломон Романи. Ако може мечка, мечката, най-добрата, най-красивата мечка, запомяне тук по средата. Соло, соло, соло. Децата, оставете малко мечката на спокойствие. Елате малко тук настрани. Елате по средата. Много натоварвате мечката, натоварвате. Психично. Децата, превихте мечката, елдординизана вълна. Оставете малко да диша мечката, че може да е много нервна. Айде, макаро, хормона на щастието. От шефката за всички дами на дансинга. Айде, йо, йо!
сега пожелане продължаваме Карибски пирати. Карибски пирати, Карибски пирати. За всички дами на дансинга, айде момчета поничка, оригинално за всички дами.
Айде, чаролава се оригинално! Ай! Сега бурни аплодисменти, уважаеми гости за оркестър Каризма. Йоко ще лага нека дарал. Аплодисменти за Каризма. И така, от името на Митко и неговата съпруга Тодора, до всички гости сте добре дошли на рождения ден на малкия Жули. Ако може аплодисменти за сватбарите, и за малкия Жули, искам тази вечер само аплодисменти, момчета, слаби сме. Бурни аплодисменти за оркестъра! Не се чувате! Аплодисменти за малкия Жули, аплодисменти за дядото, за мати Джелио, за неговата съпруга. И ние от оркестър Каризма на малкия Жули му желаеме много здраве, много щастие, прекрасно детство да раздва майка си, баща си, дядо си и баба си много! Алгашлан Гайнсен! Айде от Гесен Каризма.
Аплодисменти за оркестър Харизма! Хайде, Сезо, яб това битани, после ще вземем началника. Баба на джаз. Хайде. Парите, моля ви се, заповядайте тук малко да играете, после само ще играме и ако обичат дядо Жено да заповяда тук на дансинга. Очакваме още гости тук на дансинга да се напълни. Хайде се за Макса! И така очакваме приятелите на Митко. И ако ми ще бати жено да заповяда, всички да заповяда тук на дансинга. Хайде се со! Отсърте! Айде, мамо! За всички почитатели! Аха! Шоу! И шоу! И шоу!
Паско Свата да заповяда. И продължаваме за нашите приятели, за нашите братя много специално. От Ники много специално, за Дюй Събитие и за Малки Жули много специално. И поздравяваме много специално от Свагото на нашия брат на Митко. Айде продължаваме много специално. За Ангелчо! И Алберто, го обичате, заповяда Алберто. Айде нещо по-живо соло. Айде сезон. Много специално. Айде продължава Гючека, Яш Алберто. Иша! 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 Айда! Идега е солото древани. Айде малко да избухнем. Ела кътко, ела кътко, Турхан. Магия Турган, много специално за най-добрия. Ти ми обеща, че днеска ще играеш. И така продължаваме много специално с Кючека. Балкани! Айде! Сол, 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 сол! Айде, Турган! Ша! Очакваме тук Киро да заповяда на дансинга. Фернандо Богомил. Момчета, не се дърпайте, заповядайте тук на дансинга. Няма нещо страшно. Очакваме още и гости тук на дансинга. Венци Струенда. Ела кътко. Ела кътко. Ела, ела мътхапке. Айде се зудайте с бугри. Айде Митко, влезо в играта. Йоска Дженгис, заповядайте тук. Аде ба Иско, Гелин Бабова. Аде ба. Хайде се зо! Ирга на
много специално продължаваме за Митко, за неговата съпруга, за всички гращи, Кичека Виена! Обичам Митко на Данзинга и Армандо. И имаш пари, и аз пари. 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 Епа, шоу, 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 шоу. Соло. Ако обичам Джоро, Киро, момчета, не чакайте, заповядайте тук да се позабавляваме, бе, човек. Митко казва, вика, не искам никой да кана, всички, които ни уважават и обичат, нека да запоят. Току-що пристигна човека с голямата чанта. От Митко за Митко! Айде, мамо! Ша! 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 Айде, сесо! Само! И така, много специална папоричка. Кичека Виена. Имаш пари, аш пари! Да си жив и здрав, да радваш много майка си, баща си, с много прекрасно детство. Кичека продължава с магия, Жули! Шоу, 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 и Жули, и Жули. Всички играещи, всички да се седнат по местата.
една песничка от нас, много специално за Митко и за неговата половинка. Тук е Диан Данс за набрат, после и Брам Каризъл малко ще свири и продължаваме да играеме. Митко, заповядай тук, брат ми, ако може майка ти и баща ти, те за... и те да заповядат тук. Бати Желю, работа ли имаш? Сервитор, молдом бак, шам съм. Дженгис? Алло, дам би микрофон. Де микрофон му дайте. Бак нелер олду, зор заманнар бизи болду Митко. Сен ја уреди Тюрчей кай, доја гел. Само малко ако може, малко да ме пуснеш, само ако тук. Каша Батурка. Иди, танц да направиш да скака. Кака бистра да заповядай тука? Анета и Черпан, свека да изкървата на Митко да заповяда тука. Neler oldu zor zamanlar bizi buldu hiç sormadı aşk yaralarımızda vurdu sence ilk adımı hangi biz attı Her yeri dostuma zaman göz ardı Kandırdık kendimizi Sansen olmazsın Belki bir oyundu ama Canımız yan Bir an dayanamam Bu dünya Ve sonunudur diyen dilim Kalbim yala bir dam yala Bana aşktan söz etme ne olur Seyir sevdan dil yala Специално за сватовете. Само сега. Нека да са живи и здрави. Бати Желю, цялата ти фамилия, да сте живи и здрави. Малки жури, много да ви радва. Сватовете. За Ангел и за Магдалена, много специално. Нека да сте живи и здрави. Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yeri tazmadı, zaman göz ardı. Kandırdık kendimizi, sağ ol sen olmazsın. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Bir an Sen
Ново. Хайде много специално за черпан за рожденника, за на рожденника. Йодош, няма проблем. Е, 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 е. Yaşa lan ağabey. Gitme sana dolur. Diyen dilim. Kalbim yalan. Gidik ha. Благодарим на оркестра. Гидега, много специално Семин Ортуш. Гидега, много специално поздравяваме отново сватовете дядо Желю. Ой, е рождени. Сватото поздравяваме всички гости. Яман, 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 яман. Поздравяваме сватота, войде вла, войде вла. Айде много специално за дисалията! Айде! Се моля, който уважава сватбарите, бати Жоли, от сватовете и малки Жули, заповядайте тук да се позабавляваме още малко и ще свърши сватбата. Поздравяваме рожденника Чирпан. Ой, Чирпан, Чирпан, и чок старика съм Чирпан. Ой, Чирпан, Чирпан, и пак парник я Чирпан. И сърце гизел, и те, кашу гизел, и те, кеди езел, и те, ой, и сърце гизел, и те, кашу гизел, и те. Соло, я вошел. Така, моя приятел казва, има един телефон загубен. Розов Самсунг. Ако някой го намери, да го донесе тук при оркестра. И така много специално. От приятеля на Чирпан, Кирил в Германия, поздравява го, честит рожден ден ти казва и каже га продължава него специално. Yaman, yo vovo, yo vovo, yo vovo. Ай,
весело. И много специален поздрав от Дани. За Чичо си Желя вика. И много специален поздрав за него. Я ще питам. И оркестър Брен Кастел. Черван, Киро Германия, Желя Витев и Дани. И продължаваме много специално. Ти е додо чори, ти си е додо чори. Оркестра Динамика, Йош, Кешо. Ирган, Марки, от Марки, Ерман Барско. Ирган, продължаваме много специално за всички гости. Най-вече за фамилията на Ланки Жулиано. Айде, бър, пецка. Абайде, чакай, че играйте. Айде, много Барско. И съм и така много специално. За ликлите вамерус, за железната албена, много специално. Хайде и Божан, продължаваме напред. Ибрам, извинявам се, но по поръчка. Хайде Кападан Герсин, Варна Гючей Герсин, Ибрам. За железната албена. Сватичката за Донка. Хайде, ба, продължаваме. Хайде, Капа Герсен, хайде! Сон, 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 сон,
всички играещи. Иво. Аплодисменти, уважаеми гости! Thank you.
Браво! Аплодисменти за оркестър Каризма. И така. Така, сега има едно желание. Всички момичета, сестрата на Митко има желанието всички момичета да се съберат по средата на дансинга и всичките да бъдат с очила. И ако може осветлението да се изгаси. Колега, може да изгасим цялото осветление и оркестра да прави задна ножица. Шоу. Ако може да изгасим осветлението точно така. И всички момичета, които са на дансинга, нека да останат с очила. Точно така. Джелио Вирус. Джелио. Дами на дансинга, които са. Много социален поздрав от Черваджиката. За всички на дансинга. За всички красиви момичета, които са с очила. Айде да видим какво са приготвили те за всички нас. Айде, момчета. Yeah. Специално за всички котки на дансинга. Най-новият кючек на оркестъра. Кючека котка. Много специално за всички красиви котки. Йочка! Чечка! Йочка! Bye.
кича ка котко. Много се извиняваме, но много напреднахме с времето. Затова трябва да започваме по най-бързия начин с даряването. Така, искам да кажа на всички вас. Цялата украса, целият този блясък е подготвен от Жулиано, сватбена агенция Жулиано. Шефа е Митко, всички маси, всички столове, целият кетеринг е от него. Аплодисменти за най-добрата сватбена агенция Жулиано. Благодаря на оркестъра. И така започваме с даряването вече официално. Първи при мен да заповяда кой Митко. Дядото, аз каня бате Желю заедно с неговата съпруга. Един марш за бате Желю. Яшаме, бате! С коми, коми. И така, бате Желю е един много обичен човек. За музикантите това е ясно, но е обичен човек от всички хора, гражданина, Върбица. Така, батко, сега е време да видим какво си приготвил ти за своя прекрасен внук. И разбира се, шефката с чантата, с парите. Защо се в жените седят парите? Аз това нещо не можах да го разбера и така иначе, брат. Цял ден срещу слънцето отвънка работим. И така, шефката, момчета Ицо, Томас, елате тук. Първо. Малкия спи, може би да спи, което е нормално. Така, от бабата. Я шаве, Жулиано. Така, от бабата и от дядото една златна паричка. Много специален подарък за... Айде, закачете го на малкия. 24 карата турска паричка. Алтън чейрек. Нека да бъдат живи и здрави. Дядото и бабата, които са винаги цял живот в основите на това прекрасно семейство, Митко, без да плачеш. И така. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. До момента. Така, дъщерите на кака ми, заедно с техните семейства, ако обичат да заповяна тук на дансинга, един хубав кечек, много специално. Специално за шефката. Айде, Макадон. Айде, шоу! Шефката, шефката,
И шепката, шепката. И шепката, шепката. И шепката, шепката. Милионерката. Така, 1000 лева, дай другите пари. Така, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 лева до момента, освен златната паричка. Чакай малко. Искаш за нея един кючок, нали така? 2000 лева до момента, една златна паричка, 24 карата, която струва много пари и един кючек сега само за нея. Айде! Да! И 100, 2200, 2300, 2400, 2500 лева от дядото и бабата. 2500 лева, освен това и една задна парича, която е 24 карата. Батко, това е пределно ясно, защото всички хора познават вие какво семейство сте. Така че това е просто формално пред камерите. Знаеме, че твоя живот е само за Митко и за твоя внук. Вкъщи имаш 2 милиона, няма да кажа, всичко е за тях. Сватбена агенция ти отвори, човека. Аплодисменти за дядото, мамата. Един хубав кючек. Който уважава, бъде шеле на Дансика. Живи и здрави! И така сега продължаваме с сестрите, нали така? Според мен така трябва да бъде. Така продължаваме сега с... Така продължаваме с родителите на майката на Жулиано. Така... Yeah. Искаш ли веднага, наистина? И така, уважаеми гости! Третия ни певец го няма цяла нощ. Някой, ако го види някъде, моля да се обади на телефон 160-но или на 122. Няма ни го певеца. Ако някой го намери някъде, моля да се обади на телефон 112. С цветна риза е, има по нея цветя и с червени обувки от Македония, Джелио Вирус. В неизвестно сте певеца ни. От 4 часа. Така. Добре си дошла, како? Добре си дошъл, батко. Така. Нека да видим сега какво са приготвили за своя прекрасен внук. 50 точки за оркестъра, за Ицо машината. Айде първо един кючек да направим на батко ми и след това ще видим какво са приготвилите за...
уважавам това семейство, батко, винага да се повярвате да свига. Без да дадеш пари, толкова хора дойдеха, камо ли да дадеш парите, кой ще стане. Обичат много, батко, да си жив и здрав. И така, сега нека да видим какво сте приготвили за... Започваме с... Така, от Анча и Краси, които се намират в Германия. Изпращат своят подарък от 50 евро. Нека да бъдат живи и здрави. И така сега започваме с тебе, нали така, бъде? Добре, бъде. Сто. Двеста. Триста. Четиристотин. Петстотин. Лева до момента. До тука 500 лева. Един хубав ключек за батко ми, айде Томи. Кобрата. Кобрата. Батко ми, кобрата, тука ли е? Шестотин, седемстотин, осемстотин, деветстотин, хиляда лева от дядото и бабата. Нека да бъдат живи и здрави. Още една парана за Томас. Айде, Томи.
сте живи и здрави. И вие да сте живи и здрави, матко. И така продължаваме сега с следващите. Ето го кобрата цяла вечер. Чакай малко, чакай, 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 ако може кларнета на батко ми, стига, молете се сега, вала. Аплодисменти за Диан Кобрата, за гордостта на Върбица. Да знаете, като кажат Върбица, първият човек, който се сещаме, това е батко ми Диан, нека да бъде жив и здрав, 100 точки за оркестъра от него. Ама не може сега, батко, на гости човека ти го караш да свири. Живи здрав да си, батко. И така, от бате Диан, много специален поздрав за Митко, за неговата съпруга, за малки Жулиано. Айде, мучете, ни хубав кичек направете. Специален поздрав от батко ми Диан, за това прекрасно семейство и за малки Жулиано. Специален поздрав за батко ми Диан Кобрата. И така, продължаваме сега с сестрите на Митко. Ако обичат да заповядат с своите съпруси, със своите семейства. Така е, ма, така е. Съпрузи. Така е, батко, прав съм сега, молят се. Така. Коя е по-голямата сега? Ти ли си? Ти си на дете тогава? Така, започваме с по-голямата кака на Митко. Магдалена и Ангел. Така, 50, 100, 150, 200, 250 евро. Нека да бъдат живи и здрави. Тук е, да. И една пара за оркестра, още една пара. Айде, Томас, един хубав кичек, много специално. Айде, Сашо, всичко си имам, Господи. Ако обича, бате Жено с съпругата си. Айде. Yes, sir. С малката сестра на Митко, която се казва Диана и нейния съпруг Владен Аско. Така, 100, 200, 300, 400,
500 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Айде, Томас, един хубав качек, брат ми, много специално за... И 20 точки за оркестъра. Сливенски кючек, оригинално. Квартал Надежда. Здрави, сестрите на Митко, и така продължаваме сега с който се чувства наред, по-близките, нека да заповядат, няма да ги каниме по имена, който се чувства близък, нека да заповяда, за да видим какво са приготвили те за малкия Джулиано. Окей, така, някой ако има, някой ако е останал без порция, нека да се обади, ядене много, пиене много, някой ако са пропуснали евентуално обслужващия персонал, нека да се обадят, да се обърнат към персонала или оркестъра и моментално ще им бъде предоставено ядене. Така, който е наред, който, ето го човека. Така, от Васил и Елис, 100, 200, 300, 400, 500, 500 лева, нека да бъдат живи и здрави. И 50 евро от Билиана, нека да бъдат живи и здрави. Така, уважаеми гости, напреднахме много с времето, моля да бъдем малко по-експедитивни, за да влезнем в нормите на събитието, за да има време за парти. Така. Който е наред, който се чувства много близък. Колеги, може ли само едно уиски да ми донесете на мен тук на масата? Я? Точно така. Така. Благодарим, момчета. Данчо и Мариан. Данчо и Мариана, извинявам се, брата на Наско, изпращат 100 лева. Я ще ме ги взели карта шумпени. Варво са окоредво, више варса направо язирица на 6. Така. Върбица на Йоко Мурда. Лелята на Теодора. Ангел и Маринчо, ако обичат да заповядат тук с нейните прекрасни съпруги и нейните деца. Така. За оркестъра. Какво искаш? Котката искаш? Добре. 150 лева за Жулиано. Айде, Марти, котката. Най-новия хит на Марти, котката! We'll be right back.
Така, продължаваме с бабата на Теодора. А, помислих, че ти си. Щях да кажа. Така, една пара за оркестъра. И 200 лева за малкия виновник. Как? Бабата Минка и дядото Кирчо. Те са на работа. Нека да бъдат живи и здрави. Така, освен това, така, един подарък за майката. Една златна гривна от бабата и от дядото. За Теодора. За майката на Жулиано. Шерефе Оча Лука, каризма, жандарым беним. Аллахым саалык версин, сизе узун өмүрлөр версин. Турски е друго да говориш, брат ми, ама ко да правиме, тука ядем хляб. И така, чакаме, како? Тука е хавето. Така, това е 150 лева от Чичото и бурята. Буря. Буре. А, буле. Един хубав. Чакай, ма. Леле, Сачо. Един хубав ключик. Камерата. Един хубав ключик. Същия ключик. Салон. Салон. Сватовете, ако обичате за момената дансвига. Тук, че да ни направим някаква контузия със това осветение. Така, окей. По нареждане на шефката, който иска торта, нека да заповяда, да си нареже колкото иска. Така, елате тук, како че това нещо ще спъна и ще станем за смях. От лелята на Митко. Со. 200. 300. 400. 500 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Една пара за оркестъра. Айде, момчета, ни хубав кечек. Много специално за лелята на Митко. Продължаваме сега със следващите, който е наред. Нека да заповяда при мен. 10 точки за оркестъра. Един поздрав за рожденичката котката. Кючека котка. Принцеса Димана, за принцеса Димана, за рожденичката от Вуйчата. Айде!
продължаваме със следващите дървости. Така, от... От лелята на Теодора. 150 лева, нека да бъдат живи и здрави. Така, от другата леля, която се казва Петка. И Съпчо изпращат своя подарък от 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави и те. Другата леля, която се казва... Окей, няма проблем, да. От Анито и Коле. 100 лева изпращат за малкия Жулиано. Нека да бъдат живи и здрави. 50 лева от Милчо и Куля. Нека да бъдат живи и здрави. Айде, момчета, един хубав кратък кючек, много социално за тази прекрасна жена. И така, ти ли си, брат ми? Много си сериозен, ме, брат ми. Заклевам се, готин си. От братовчета на Митко. Първи братовчет, номер едно, демек. Първи братовчет на Митко, демек, номер едно. Първи номер. Абсолютно живи и здрави да си, батко. Незаменим. Непобедим! Айде, бате, да видим какво ще приготвил сега ти. Една пара за оркестъра. Така, който уважава този прекрасен човек, нека да заповяда на дансинга. Така, започваме с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева! Нека да бъде жив и здрав. Момчета, качек за 1000 лева, много специално. Здрави! И тогава продължаваме с следващите даруващи. От Войчето на Жулиано. Една пара за оркестъра. Така, 100. 200. 300 лева от Войчето. Нека да бъде жив и здрав. Айде, един хубав кичек. Ти ли си наред, брат ми? Така. 150 лева от братовчета на Теодора. И 20 точки за оркестъра.
Киро, нека да... Айде, един хубав кечок. Продължаваме със следващите, който е наред, който се чувства наред. Нека да заповяна при нас, за да видим какво са приготвили те за малкия виновник. Така, който е наред. Здравей, батко. Здрасти, батко. Жив и здрав да си. Добре съм, батко. Ти как си? Жив и здрав да си, тат. Така. 10 евро за оркестъра. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева от нашия батко. Нека да бъде жив и здрав. От Ангел и Албена. 100 лева. Мехтера Васогелси. О, баба. Кимчик съм. Сватичка Олабрин Сагелси, Мурайала, я. Айде, бъдам. Батко. Така, продължаваме с... Сашо, бе. Така, от кой? От Димитър и Катина. 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Така, уважаеми гости, който е наред, нека да заповядате към мен, за да видим какво са приготвили те. За малкия Жулиано, здрасти, како? Една пара за оркестъра от Лелята на Митко. Лелетана. От Чичото. Така. От Митко и Катя. Така. Именника. А, ти си кръстен демек на него. Може ли внимание за тази жена? А, така. Митко е кръстен. Няма значение, тя заради него тук прави нещата. Няма проблеми, батко, да се живи здрав. Така, дай по същество. Окей. 100. 200. 240. 280. 300 лева. От Митко и Катя, 300 лева. Айде, един хубав кючек, една двойка, момчета, може ли кабана нещо хубаво?
вас. И така продължаваме с нашия батко, който цял ден се грижи за всички нас, за да бъдем удовлетворени от ядене, пиене и така нататък. Бъде смети за нашия батко. Така. От първия братовчет на Митко, Данаил. Подарява сумата от 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева. Нека да бъде жив и здрав. Една параза за най-готения оркестър Мегагруп. Какво искаш да ти направи оркестъра да ти изпълни? Айде нещо по желанието на господин Шаламанов. Айде котката, Мартин котката. Сръбски кючек. Айде. Чето ви са уникални, заклевам се. Може ли да аплодисменти за Мегагруп? Най-добрите. Е, това е. Така. Заповядайте, момчета, момичета, който е наред, нека да 10 точки за оркестъра. Чай да видим какво ще подариш ти, който направим. 120 лева. Нали така? От... Радко и Виктория. Дай да видим какво е приготвил и той. Добре, един поздрав тук да направим. От Елена и Христо. 150 лева. Айде един кючек, Томи. От Росито и Косито и Пена. 100 лева от Денис и Златина. 20 точки за оркестъра. 100 лева от Минчо и Роси. 100 лева от Ангел и Диана. Айде момчета, един хубав качек. Паскал. Чирпан, ако обича да замена тук, Чирпан. Айде да кажа, Чирпан. Соло. Чирпан. Яшаме, Чирпан. Това бяха всичките децата на Чирпа. Цяла върбица, така. 100 лева от Васил и Анджи. Нека да бъдат живи здрави.
Много специален поздрав за Митко и за малкия виновник. Една пара за оркестра. Айде, момчета, Николов, качек. Една талава. Айде, талава. Окей, ако може всички гости да, които даряват да... Така не, окей, няма никакъв проблем. Така продължаваме тогава с... Столеван от Димчо и Маргарита. Нека да бъдат живи здрави. Столеван, Аско и Пени. От Стефка и Тошко Столева. От Николай и Фани, 200... Ани, извинявай се. 200 лева. От Мачо и Знаткан 100 лева. 50 лева, евро, да. И 10 лева за оркестра. След малко ще ви направим поздрава. Само да вземем паричките на всичките, които са на опашката. Не разбирам цигански како. От Шопи и Анча 100 лева. 100 лева от Илича. И Мила. Сергей и Даная 100 лева. 100 лева от Бенджи и Минчо. 100 лева от Панов и Милена. 50 лева от Величко и Диана. 100 лева от Савко и Адриана. 100 лева от Ангел и Радка. От Михаил и Желка 100 лева. От Армандо и Билиана 100 лева. От Толи и Анелия 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. От Митко и Емилия 100 лева. 10 точки за оркестъра. От Бани, от Бати, Митката. 100 лева, нека да бъдат живи и здрави. От Христо и Сибел, 100 лева. От Валя и Милко, 100, Митко, извинявам се, 100 лева. Анка и Евгени 100 лева. Дидо и Делка подаряват сумата от 100 лева. Нека да бъдат живи здравите. Мартин и Демира 100 лева. Нека да бъдат живи здрави. От Гринго и Нели 100 лева. И 10 точки за оркестъра. От Мима и Руси 100 лева, един качак да направим, момчета. За всички, които си дадоха подаръка, чакай малко. Айде, момчета. Продължаваме със следващите. От Цанко и Румияна 100 лева. От Асен Певеца и Юмигъл 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави и те.
От Анета и Чирпан 100 лева. Я ще бъде Чирпан. От Фани и Амет 100 лева. От Маргарита и Севчо 100 лева. Нека да бъдат живи и здравите. От Митко и Мануела 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. От Мариана и Жоро 100 лева. От Фанче 50 лева. От Даниил и Капка 100 лева. От Танче и Наско 100 лева. Нека да бъдат живи и здравите. От Божидар и Живка 100 лева. От Дженко и Анче 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. От семейство Филкови 200 лева. Един ховки човек за семейство Филкови. Веселина и Нико. Ники, 100 лева. От Гълъб и Донка, 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. 10 точки за оркестъра. От Росен и Розания, 150. Желео и Бистра, ако обичат да дойдат, един хубав гичек. Продължаваме. 50 лева от Велико. 100 лева от Христо и Мария. Нека да бъдат живи и здрави. 100 лева от Нивора и Стефан. Браво. Как? От Жоро и Майя 100 лева. От Венци 50 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Сашо, може ли малко да преместим това? Така, 50 евро. От Дейвид и Жулиета. Нека да бъдат живи и здрави. 100 лева от Митко Бомбата. И Снежа. 100 лева за музиката. Реклама ти прави. Влака! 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 А да следващите? От Християн 50 лева. Киро и Радка 100 лева. Митко и Емилия 100 лева.
Рамела и Мишо 100 лева. От Киро и Мариана също 100 лева. Марчо и Радка 100 лева. 10 лева за оркестъра, жив и здрав. Един кючек за приятелите. Жади 100 лева, 10 лева за музиката, Карандила. Жетка и Елена 100 лева. Дончо и Детелина 100 лева. От Васил и Катя цялото семейство 200 лева да са живи и здрави. И Румяна и Гошо, които се намират в Хамбург, 150 лева. Да са живи и здрави. Котленски кючек. Момчета. Много се извинявам, момчета, наистина. Батко, запази си реда, но оркестър Каризма, ако обича да заповяда, защото утре са на свирене. Знаете, всички сме музиканти тук, 80%. Добре, Иврам Магади, Боир. И така, от ръководител на оркестър Каризма, батко ми Иврам, 200 лева и 50 лева за оркестъра. Ага Дур Бурдо, общо бюро и на Масия Бача Сепинизе. Юзнем, Елишан Дан, Саун Сенварлсо. Аметен Елевро, Елилев Оркестърничи. Асандан Ели Евро. Османдан Ели Евро. Ченгизден 200 лева, Елилев Оркестърничи. Вар му да? Хайде барабанчо да гелси. 500 лева, Йоскадан. 100 лева на Ерджан Каракаштан, клавиристен. Gelememiş, sağ olsun, var olsun, var mı da, yok kimse. Olabilirse, ako obiçete, uvažajami gosti, da napravim njihov alaj, malko da otvorime dansinga, zašto orkestra na Mitko, Karizma, zajedno sa stegnite sapruhi, da zapovjerat всичките, със семействата,
Hadi hepsi gelsinler. Güzel bir alay yapalım. Haydi Uçeta. Aplodismenti za orkestar Karizma. Sa olun, var olun. И да продължаваме сега с следващите. От Ангел и семейство 150 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Аллаха еманат олун. Аллахум сизин олсун, иншаллах. Бъдете живи и здрави, батко. Аплодисменти още веднъж за Каризма, за нашите прекрасни колеги. Специален поздрав от Мега Груп Сизини Чага. И така продължаваме. От Краси комшията. 100 лева нека да бъдат живи и здрави. От Паула и Мартин. 50 лева. От Георги и Ганьо. 100 лева нека да бъдат живи и здрави. От Мемети Китка. 100 лева нека да бъдат живи и здрави. От Гюнай, неговия приятел. 100 лева нека да бъдат живи и здрави. Една пара за оркестъра. Един хубав кючек. Сливенски. Кова тал надежда. От Шамито. 100 лева нека да бъде живи и здрав. От Миронка. 50 лева. Нека да бъде живи и здрави. Как? От Мирко. 50 лева. От Желио и Сони. 50 евро, 100 лева. И 10 лева за оркестър, един хубав кучек за батко ми. Митко с жена си и Женьо. С жена си, ако обичат да дойдат тук. Айде. Отдема. 50 евро. 100 евро. А, общо 100 евро. Нека да бъдат живи и здрави. Айде, ни хубав бай ми, кичок девятка. Thank you.
Браво! Илига, продължаваме следващите 50 лева от 100 лева. 150 лева от Георги и Анелия. Нека да бъдат живи и здрави. И една пара за Томас Котленското дома. А, руска, окей. Я сама чирпа. Тогава продължаваме със следващите. От Иличо и Стефи. 150 лева, нека да бъдат живи и здрави. Така, който е наред, нека да заповядате го при нас. Как? От Мартин и Еми. 100 лева. Бойката и Ангелина Станева. Има ли? Има. Как? Чанко и Делка. Подарява сумата от 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Ето го, идва един симпатяга. Сервитьора. 100 лева за малкия виновник. За Жулиано. А, оркестъра ще свири, защото имаш право. Един ховки, чек. Женя! Желание през Славски Кичек за най-добрия. Идега. От Ники и Алекс 100 лева. От Стефи и Мариан 100 лева. Не можаха да присъстват. Един софистски чек, 20 точки за оркестъра. Продължаваме със следващите. Има ли, няма ли? Леш, леш, леш. Леш, направо, каш. Има ли, няма ли? Ти да си жив и здрав, днеска цял ден дали остави този огън да изгасне?
постоянно отсагаш. Да си жив и здрав, моите момче. Така, има ли, няма ли? Вармо и окно. И сили на най-ли. Така, мисля, че няма никой. Ако има евентуално такива, те ще се обадят. Така, много специален поздрав за Митко, за твоето семейство. Специален поздрав от нас, Митак, от целия оркестър. Знаеш много добре, че те обичаме много. Да си живи здрав. Ще те помним с добро и ти нас, нали така? Всички приятели! Аз питах няколко пъти, никой не се обади. Евентуално, ако има такива, те ще дойдат. Всички приятели сега на Митко да заповядат на дансинга и яко кечеци. Айде, бакало. Кечека котка. Котка с водка. Една пара за котката. За мен. За Митко специално и неговото семейство. Черна любов по желание момчета. И така много специален поздрав от всички приятели за Митко и за Теодоро.
всички приятели, много случайно за Митко и за Теодора, и за Матко Шуяно. От Митко за Митко. От Митко в желание TikTok. Всички сервитьори. За Митко оригинала. Ирина да диги диги да да диги диги да да не. Ирина да диги диги да да диги диги да да не. Ирина да диги диги да да диги диги да да не.
Машината за най-добрия, за най-стабилния кларнетист, за най-красивия, за най-хубавия, за най-оригиналния. Номер едно! За тебе само. За комшиите! 50 точки за оркестъра! Соло! 50 точки за Митко! И за Соло! Имаме даряване! От Фанче и Вълко! 100 лева! Айде! Thank you.
Кюстендилски кюченки. Айде, кона, стигаме, че, Витко. Стигаме, че. Айде! Оркестра, спираме да се разбавите. Заедно сега. Наксукал! Наксукал! Наско! Наско! Соло! Сашо! Извинявай много. Как правят чашите, брат ми? Цял свят знае вече до не. Зън, зън! А как прави банкомата? Ако може, Огнян Илиев, най-модерния, най-търсения и най-продавания басист в момента, ако може да направите онова, моето. Важната част на ритмичната секция на оркестъра. Това е Румен, най-мощната дарамука и Емо, най-добрият темп. Едно момче от град Котел, Соло. От Котел. Едно много хубаво, благо дете. За най-добрата гитара. За благо! Айде, ритъм, ритъм, ритъм! Сега искам да представя основателя, точно така, основателя на оркестър Мега Грув. Марти Шаламаров и неговият последен хит Котката! Айде, шоу!
момчета, по желание на, как ти беше името, Теодора, на шефката, едно оригинално хоро, нали така? Айде, едно хубаво българско хоро!